И здравейте на всички, аз съм Тошко Ливърпул и това е следващия шести епизод на Ultimate Team поредицата ми. Тук виждате, ние купуваме едно приложение от EA Shop, което ще добавя по 200 коин допълнително на всеки наш матч. И сега ще започнем този матч. Трети от дивизията, първите два бяха страхотни, 2 победи. Трябват ни 2 победи, за да остане в дивизията и още 7 общо, т.е. още 5, за да спечелим титлата на тази дивизия, която е целта вече на поредицата. Това е вече новото ни попълнение, самото само за 2000 коин, т.е. това около 20 000, но аз съм купил за 2000, просто по късмет беше невероятен късмет изкарахме, виждате, по всичко превъзхожда Джеко, само ще им е еднакъв. Много добър нападател. Поне на тази в реалния живот аз много не го харесвам. На тази в просто невероятен. Другата нова придобивка са екипите на Ливърпул, които си купих. И не всеки мач ще играя с тях, някой път ще пускаме на Man City екипа, защото и той много ме кефи. Ето виждате, веднага намерихме опонент, само чакаме той да влезе. Ето. Ще играем с екипа на Ливърпул. И сега ще видим неговия състав, който има Фарфан, Мишел Бастуш и този Елисен, или как се казва, централния нападател на Нюрнберг. Обаче ползва Луис Густаво за бек, както и Филипе Сантана. И Диего за вътрешен хав, който не е най-доброто, но като цяло отбор е доста добър. Жером Ботенк е бърз централен защитник, Налдо пък е висок и здрав. И още не очакваше лесен матч и това се потвърди в 11-та минута, когато те направиха една бърза атака и Кай Гюндоган излезе сам срещу вратаря и просто нямаше как да пропусне в 12-та минута. Те откриха резултата. Слаба игра от наша страна защита. Просто този матч защита ни беше на ужасно ниво. Ще видите и по-нататък, обаче ние след това пуснахме центъра и организирахме атака и той изведи Стерич, Налдо не успя да изчисти, Стерич се възползва от това и успя да изравни резултата в 13-та минута. Много бърз наш отговор. Едва на 2 минути след техния гол ние успяхме също да отбележим чрез Дани Стерич. Но интересните положения вървяха едно след друго. Ние тук организираме атака чрез Андрей Шурле. Тук той иска да вратаря си, аз не знам защо още ви продах такъв ужасен прехвърлящ удар. И той организира отново контратака Мишел Бастуш към Ерисен или то как се казваше, не знам точно. Сега ето го Еврам отне топката, ние тръгнахме да организираме атака и Ятори към Стрича загуби. Не, това е това, съжалявам, просто тя ги бъркам. И тук виждате просто невероятна грешка. Бавният Джон Кери просто провали целия ни отбор и в 18-та вече губехме 3-1. Много лошо начало за нас. Успяхме се пак да вкараме един гол, но това няма просто как да ни топли. И виждате просто Джон Тери, той е за смяна, скоро ще си купувам по-бърз централен защитник. Това обаче малко след това Стрич изведе ето, и ето просто направи един пропуск, който може и да ме убеди да върна Джеко на титулярното място. Тук те изведаха нападателя си. Резултатът е 2-1, между другото, не знам защо аз бълнувам някой 3-1 тук. Просто нямам идея. Излита на топка, Налдо се спря с глава. Този клип реших да е малко по-дълъг. Просто ние са много кратки мача. А тук виждате просто без коментар Джони Еванс този път. Този
Есуин или какъвто е, не го знам. За втори път играе срещу него, много е опи, въобще отвратителен играч да се играе. Отвратително е да се играе срещу него просто. Принасяме се в 28-та минута, където ето потечето отново си изкарва вратаря го връща, което е много малумно. Виждате, Стърич се намуши между двама, успя да вкара гол номер 2 за него в този матч. Просто страхотен матч за Дани Стърич. Както обикновено, предния епизод не се справяше добре, но днес компенсира. Това вече е 43-та. Ето прави фейк, защото забелязах, че вратаря му е излязъл, стрелях отдалече и се получи този феноменален гол на Самуел Ето, който направи резултата 3-3 едва преди полувремето. Виждате страхотния удар на Самуел Ето. Този гол компенсира този пропуск в 20-та минута. Това все пак е вече в 60-та минута. Арнаутович ни вкара гол, но той бе отменен заради засада. И засада действително имаше, виждате. Ние организирахме атака в 70-та, ето намери Стърич. Стърич подмина много смешно Налдо и успя да оформи своя хет-трик, вкарвайки четвъртия гол за нашия отбор в този матч. Ето отново смешното подминаване на Налдо, страна на Стърич. И сега Стърич отне топката на Медието, който стреля във вратаря. Стърич добави топката, но и този гол бе отменен заради засада. Тук на мен ми беше много чудно, имаше засада. Макар и тънка, обаче тя имаше и ние не успяхме да убием интригата. А те излитаха след засадата топката напред. Много безобразна грешка в нашата защита, която днес беше на ужасно ниво. Арнаутович не знам как размина Джон Тери, мисля, че просто трагедия бяхме в този матч. Марко Арнаутович успя да вкара вече, не знам кой е гол. Просто беше ужасно на нашата игра в този матч. Ние тук отново защита ни просто спеше. Топката отново е върнал Дович, който стреля долу въгъла. И тук на мен ми се изгуби желанието просто за игра. Не знам, не ми вървише днес в защита. Не, че съм най-добрият човек в защитната игра, но все пак много ме издразни днес играта. И тук вече бяхме много атакинг и тя успя да ни вкарат един много смешен свети гол. И отново Арнаутович. Той Арнаутович си едно най-добрият футболист на света. Просто е само с него вкарваш, но няма значение. Макар и тежка загубата, трябваше да я приемем. Пак и ние имаме още 7 мача, в които сме само 2 победи не трябва, за да останем в дивизията. Тук тръгвам да минавам отбора, което би тъпо. Но просто изгубих всяко желание за игра. Отнех му топката с Пелайни, Стърич. Стърич тръгна на скорост. Фейкшот стана на Стърич много добър, но просто точно кога ще да вкараме още един гол. Ме отнеха топката. Арнаутович сега тук едно от малкото ни добри прояви в защита и така приключи този матч. Арнаутович, виждате, има 4 гола, Стърич има 3 и другите просто вече не ги видях. Ето за нашия отбор има един. За техния не знам, просто много тежко положение. Все пак получаваме близо 700 коинс. Най-вече заради това добавката с 200 коинс. И това беше от мен за този епизод. До скоро!